Момъкът и девойката останали без помагачи. А вещицата се хиляла насреща им. Напалете добре банята и се изкъпете хубавичко. После ще закуся с вас. Напалили те банята. Вещицата задремала на слънце. Банята още не била готова, когато изведнъж се появила Еленовата глава и продумала: колко сте глупави! Защо бързате така да палите банята? Дръж, чупи и разбий желязо, само 3 врати са разбили. Не бързайте, позабавете се, докато разбият всичките врати. Щом Еленовата глава изчезнала, вещицата скочила. Аз лежа, Казала тя. И от кога чакам? Скоро ли ще бъде готова банята? За един от нас може и да е готова, но за 2 ни трябва да притурим още малко дърва, казал момъкът. Щом се бавите толкова, няма да закусвам с 2.